Искрен евродепутат, първа сцена, тейк 5. Хората ме питат, защо съм кандидат само в една листа. Натрупах опит в 3 парламента и знам, че мога да бъда полезен на страната си, като я представлявам в Европейския парламент. Не само, че не се страхувам. Аз обичам трудните битки и ги водя до край. Хората ме питат защо искам да съм депутат в Европейския парламент. Защото там се коват законите, които ще изпълняваме следващите 20-30 години, а те засягат всеки аспект от живота ни. Защото искаме европейски доходи в европейска България. Защото е крайно време да изкореним корупцията, да имаме работещи институции, работещи в интерес на всички, а не само на шепа избрани. Защото само на 1000 км от нас една страна отбранява сама европейските ни граници. И край! Браво, Искрене! Имаме го! Подкрепете ме на изборите за Европейски парламент с бюлетина номер 14, преференция 107, за да имате вашия искрен глас в Европа.